И стрелът е леко отклонена. Стрелецът е бил левичар. Добре, какво друго? Моделът на арбалета е често срещан. Лесно ли е да си намериш арбалет? Да. Дори да се използват от командо си, арбалети се намират. И то без разрешително. Спортните магазини в интернет. Това е оръжие за стрелба, за развлечение. Точността по таблата на жертвата е смет от белина и аммиак. Нямаше ли поне капка стъпена вода? Разочарован? Няма разлика между обикновената и светената вода. Шегувате се. Много смешно. Убийцът не е използвал нещата на празно. Всеки символ има смисъл за себе си. В средновековието често демоните са представени с глава на коня. Убиецът счита отецът озор за грешник, осъден да гори пада. Но издигането на краката символизира прошката. Христос е извил краката на Юда преди тайната вечеря. А короната трябва да е наградата за чистите души при влизането в небесното царство. Значи според вас отец Теодор е извършил смъртен грех, за който убиецът